Здравейте хора, днес ще снимаме за спорта и за спорта. Повечето хора си мързелуват, ама карай сега. Първо, нека да започнем с футбола. Така, нека да започнем. Ей, дай тук бе! Ще се бием ли? Така изглеждат повечето хора и вратари въобще. Така, следващият спорт е волейбол. За тази цел носи такава дрънчаща топка. С която тук отзад има стена. Така, повечето хора бият сервис. Друг посреща. Ба! Друг, подай бе, пъв! Абе, защо не подаде бе? Ма ти какъв си тук да ми се правиш? Really, нига? Бам! Повечето от вас сигурно, най-вероятно, предполагам, че спортуват. Бабам! И така. А баскетбола, нека и него да го изимитирам. Ей, подай! Аре, подай бе! Помощ! Искам! Фау! И така. Изимитирахме едни от най-популярните спортове, според мен. Дръжте! Казах, дръжте! Казах, опа. Дръжте! Опа. Момент. Сега нека и тенис на корд да изимитираме. Четвъртия по популярност спорт в света сигурно. Не знам. В момента не разполагам с тенис топка, затова пак ще използвам тази. Бам, бам, бам. И сега, нека да започнем. И това беше за сега. Ако искате... Не. Довиждане от мен и до скоро!